ste porasneš, sine moj, ti si našijat geroj. Najgoljamata mi gordost, tatinata slabost. Ste porasneš, sine moj, ti si našijat geroj. Femzi, femzi, na tapti si momčetom. Femzi, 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 na mama si srcetom. Femzi, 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 na tapti si momčetom. Femzi, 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 na mama si srcetom. Дядо Февзи иметон и на баба слънцетон. Най-голямата ни радост, първото ни внуче. На дядо Февзи иметон и на баба слънцетон. Най-голямата ни Mickey Mouse, Mickey Mouse.
скъпи приятели! Както всички знаете, днес сме се събрали, за да отпразнуваме рождения ден на този малък прекрасен момък Панайот. Нека от все сърце да му пожелаем да е много здрав преди всичко, да живее най-прекрасното и безгрижно детство. А аз съм сигурна, че ще бъде така с тези прекрасни родители и с тези дядовци и баби. Нека много да му се радвате, да си го гледате с любов, да порасне голям момък и да му свирим на сватбата. Дай може да е така. Една хубава китка от странчански песни от мен Катя Георгиева и от този прекрасен оркестър, който днес ще се грижи за вашето добро настроение. Надявам се, че ще бъде добро с хубави хора, става хубав банкет, както се казва. И както друго се казва, ние провален банкет нямаме. Така че поздравяваме ви с една хубава китка от странчански песни. Да ви е сладко, заповядайте едно хубаво странчано хубаво.
Thank you.
Дето мама ми самото те са тебе приятели. Било да не има Дето мама ми самото те са тебе приятели. Рави душе бутане кечапа та ни го Yeah.
то получание талава. Талава. Засияна вече.
uvoznike. Nemo svi se živi zdravi pazno. Thank you.
70-ма от... От Славчо от Полчани. 50-ма от... От Варката. Да са живи, здрави, супер! Ало хвато ме, ме те срани да. Ало хвато ме, ме те срани се. Отри. Няма, съм Тесто! Ти надо ли? Да, Тесто. Айде, гледайте насам. Всички гости за малкия панайот, за неговите прекрасни родители и за всички гости, които ги уважиха на днешния празник. Продолжение следует...
Добре, който иска да се тръгва, да стане тук, да си даде подарък и да си това. Не е хубаво. Сума ми се чеки. От сърце нейки чек, от паредиста. Yeah.
за теб. И дължеме тяло за свито, са на подача на мърта си към тебе. Няма тем да не мислят за теб. За тебе. И дължеме тяло за свито, са на подача на мърта си към тебе. Няма тем да не мислят за теб. Thank you.
Димитър, опитно молчани, ще се нема. Общо, общо да направим, за цялата му бърна. Става, нали? Борис от Ополчани 60 лева. Георги от Ополчани 10. И те са пари, който гледаш, и те са пари. Музика искаш. Ти чек, ем да борим тебе. Какво искате, момичета?
Учение няма смисъл. Баба Калинка. 50, 70, 90, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева от мамата. Да се жива и здрава маме. Давай, заедно. Минка от Мокрен, аз съм мама. 100, 200 лева. Какво искаш, Минки? Ти не играеш? Добре. Искат хората. Райна, ти се чакаш ли там? Неля. Менет. Добре. Сто лева от Леда Станка. Жива и здрава. Искаш ли поздрав, че Леда? Не, добре. Хайде, Райно, ти си сега да видим. Холандски пари. Райна е кръстил. Къцто. Холандеца казва го. 100 лева. Любомир и Данито. 100 лева. Иван и Митка също 100 лева. От Холандия. Бургуджийска стъпка. Специално за тримата, братя!
Кайната, хайде!
от Митко Пачката. От Чичото, да го светлявам. Сома ги знам. Боре, един хубав нахакан на траска ми кичи. Thank you.
Митко, от Кимър? Дядо Митко? От Кимър, 50 евро. Тъй, друг. Чичето. Али общо да го направим? А, добре. За дядо Митко, кичиме да продължава. Yeah.
160, 180, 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 180
винаги се искаш да му бъркаш никого. Ключи, ключи за баба. Живи и здрави!
прави, корави, все така да печели.